Дъждовното време е предпоставка за изникване на големи треви и размножаване на кърлежи в градската среда, твърдят специалистите. Те припомнят, че самото ухапване от насекомото не е опасно, но в някои от случаите то носи зараза от лаймска болест и марсилска треска. Марсилската треска, също като инфекциозно заболяване, започва с локални прояви. Локалните са тъмно петно на мястото на ухапването с черна коричка върху самото място, също с така обща интоксикация, втрисане, температура. В лабораторията на регионалната здравна инспекция се прави видово определяне на кърлежите. Установява се какви зарази носят и дали са опасни за ухапания пациент. Много от пострадалите носят сами насекомото, за да се убедят, че няма да последва усложнение за здравето им. Много добро следене трябва да има на мястото на ухапването, предвид, пак да кажа, сезона, който е доста влажен, кърлежи така, до момента около 110, мисля, че е бройката на донесените в нашата лаборатория. Би следвало да се взимат такива превативни мерки, било то и неспецифични, за да се предпазят хората от заразяване. Специалистите съветват при ухапване от кърлеж пострадалите да потърсят лекарска помощ, а не да опитват сами да го извадят, защото могат да скъсат главата на насекомото и по този начин да причинят по-сериозна инфекция. От регионалната здравна инспекция предупреждават, че е опасно и грубото отстраняване на кърлежи от животни.